Покупката е създадена нужда, проучването е завършено, клиентът е решил да направи покупка. След като сме създали нуждата, след като вече я е има там, която е налична при клиента, той е завършил своето проучване, клиентът решава да, да направи следващите стъпки. Всички етапи, които водят покупката, са преминати и завършени. Това обаче не означава, че все още сме осигурили сделката. Потребителят все още може да бъде загубен. Продажбите също са толкова важни в този етап, колкото са и в предишния. Ако приемем, че клиентът вече тук всъщност е решил да сключи взаимоотношения с нас или с някой от конкуренцията ни, само защото е направена покупката, процесът не е приключил. Клиентът влиза в последния етап, който се нарича размишления след покупката. Приходите, уявността на клиентите могат лесно да бъдат загубени. Затова е изключително важно да знаем, че когато работата на търговеца е приключила до подписването на сделката, всъщност започва един следващ процес, който е на клиентското задоволство. В този процес клиента започва своите размишления за покупката. След като тя е направена, неизбежно клиентът ще реши дали е доволен или не е доволен от своето решение. Те оценяват това, което са закупили и всъщност вие трябва да сте много внимателни в този период. Ако клиентът почувства, че е взето неправилно решение, може да извърши връщане. Това може да бъде смекчено, например, чрез идентифициране на източника на дисонанс и предлагане на обмен, който е прост и ясен. Това ще рече, че ако ние установим къде лежи клиентското недоволство, можем да направим така, че да обърнем мнението на клиента. Въпреки това, ако клиентът е доволен от решението си да направи покупка, дали бъдеща покупка е направена от вашата марка, също така е под въпрос. Поради това изпращането на последващи анкети, имейли, поддържането на контакт от дали от аккаунт менеджер или някой друг от колегите ви с клиента е от наистина решаващо значение.